заради високата концентрация на нарушения на закона за движение по пътищата по булевард България в Русе, отново пускат стационарната камера за скорост до бензиностанцията. В момента кутията, където би трябвало да има камера, е празна. Очаква се екип да монтира техническото средство за измерване на скоростта, която в участъка е ограничена до 50 км в час. Според хората, които живеят по натовареното шосе, пускането на камерата няма да промени нищо и шофьорите ще продължават да не спазват ограничението на скоростта. Аз от 10 години живея тук. В началото тази камера работеше. Отскоро не работи. Беше също нещо. Затова казвам. Не съм от много дълго години тук. От 10 години съм. Но работеше. Въпреки работеше, че работеше, тогава пак имаше смъртни случаи тук. Понеже трафика наистина е много голям, даже и тировете, където те трябва поне малко да се съобразяват, няма. Очаква се камерата да заработи до края на годината.